Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, искам да ви кажа, че началото е доста дълго, защото Бай Монстъра не искаше да участва, но все пак го навихме. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Вечер с Джуниор Антопа. Не мога ти вдигна, а мишката ми не е на плота. И двете ми ръце държаш, но и да не се разпадне, защото съм баш на края. Аре, аж по-бързо да снимаме. Как? Значи, ядеш и гледаш как се правят филийки ли? Да. Не, това не са филийки. Не, аз като ям винаги. Аз като ям винаги така си възбуждам апетита и огъня още повече. Когато монстър използва, възбуждам за храна, не и за друго. Браво, монстър! А сега ще си ям закуската. Ето, закуска в 6 часа по дяволите. Ми преди не я изядох. Брат, но мраза да не мога да се обери тъпото яйце. Ще го щупаме! Значи ще ти купа камера, само за да те гледам как ядеш и да не ме лъжеш дали си на дъното или не. Аз не ще да съм на дъното. В момента ровя месото от пличко долу. Ама фърли го! Защо го ровиш? Защото още съм гладен. Чът XXXL Дюнер. Той е малка свиня, брат. Стой да пи на биричка. Васе, аз предлагам този клип аз да не играш от приятък с този Дюнер. Ще седя и ще гледам и ще коментирам вече. Не. Не мога мръдна, съжалявам. Влизай веднага, бе! Не мога да мърда. Не ме интересуваш, кембар мръсен! Пате, пораснал ми е шкембенцето, в момента трябва да слегне. Ще слегне, като се нервираш, като не мога минеш нещо. Влизай! Нема да слегне, ще повърна така. Ставай, бе! Айде да споделяй. Няма да споделя, влизай! Еми, добре, няма да участвам клипът иначе. Не те чаках 20 минути за нищо, б***. Обещам! Кой искаш? Влизай веднага, бе! Бе, пласти ме да скакам, бе. А, тихо, биричка да се пи. Ай, добре, ще стана за биричка. Ще пиеш нещо, което ще те издуе още повече, обаче... Дано се пръснеш, дано свиня такава. Абе, брат, аз като си пипа корема, все едно имам хипопотам вътре. Не мога да го таковам. Бате, как си издул? Това Дюнер не трябваше да го изяждам целия. Брат, издул ми се корема, бе, имам шкембе в момента. Я колко е хубаво, имаш подпиралка за ръчичките, аз няма да мръдна повече. Вече съм на диета за надебеляване. Какво си? На диета за надебеляване. Искаш да надебелееш? Брат, знаеш колко е хубаво да си сложиш ръцете върху шкембето, брат. И да ти издул. Но, Васе, не мога, брат, не мога, не си... Няма, не мога, бе! Бързам! Влизай! Няма да ти стяга! Ставай! Оле-ле! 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 Брат, все едно слушам прав баба ми, честно! Тя на почти 90 години е така, оле-ле, оле-ле! Ти си ми на 18! Монстъре, идвай! Не мога, брат, легнеш. Не ме интересуваме, брат, ще станеш! Искаш ли какво писанието, нали? Искаш да кажа на хората да се абонират? Брат, се едно се опитва Годзила да излезе от корема ми. Това в тишина звучи грешно. Васе, защо няма Оме ТВ? Айде, Оме ТВ, моля те. Моля те. Не! Моля те. Днес е утре. Вчера ми каза, днес правим всичките клипове, защото после няма да идвам. Сам ми викаш, че няма да... Не знаех, че днес ще ям Дюнер.
Айде да направим гласуване за Омети за Хюман. Влизай веднага! Аз ти казах, че утре ще вляза. Утре няма! Утре не ми трябваш! Ама днес ти трябва, окей, ти използвач мръс, да се няма да ти помогна повече. Не си качвам на Омети ви нищо. Хубаво, не искам, не ми е до Омети ви в момента. А на мене не ми е до Хюман Фол Флат в момента. Жадър Джуна. Виж сега, колко съм щедър, предлагам ти... Предлагам ти... Красавица! Краставица! Не, аз съм си поемал дъх от дебили адове. Аз съм душа на собственото си тегло, за този дюна. Няма да играя, няма да питна мишката, не мога да се потегна. Брат, какво да направя, че се нагуцих като животно, бе? Ами казах ти да спреш да ядеш и да направим клипа! Как се с Джулиар, какво искаш от мен? Казах ти да спреш да ядеш и да снимаме първо! Аз вече го бях изял, аз просто... Не, не го беше! 20 минути те чаках! Да, защото 20 минути се мъчиш да го отделя от хартията. Плаче ми се! Някой да го застреля, моля ви! Казвам ви, че го убия! Мамо, тате, само ти ни слушай в клипа, излез веднага. Чакай, бе. Излез, бе. Няма и на мен да ми дадеш свободата. Абе, си! Нали си се наял, бе? Не, съм за сладолетия място. Ставай веднага! Ставай веднага! Ще те обезглавя! Кво каза? Бира със сладолет. Е, са, нищо. Ще изпия бирата преди да ям сладолет. Айде да е. Айде си пи сладолет. Няма му ти си пи. Е, няма ти, ти си пи. Не. Добре, аз ще сидя тук тогава. Хей си. Не ми пеш. Леле, много си ядосам. Като ми говори спокойно, ме ядосаш още повече. Аз не съм слегнал, аз съм си седнал. Влизай веднага, хипопотам мръсен! Искаш ли бирата, че не ми се пие повече? Не. А, имам апдейт на Human. 18 минути, 20, 22, 25, 20... Не ме лъжи, бе, свиня! 30. Тате, кажи, че наистина имам апдейт, виж. Да, да. Не ме интересува! Брат, влизай! 30 секунди. Майка ти, ме, лъкни! А, а! Ще станеш ли? Не. Ще ти излея бирата в сладолед. Не може. Мислиш ли, че не мога? Може. Ама аз не съм те питал дали може, аз ще го направя. Ще стимваш? Ще не, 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 ще не мога. Не мога. Отказвам се. Ма се стига ти толкова от мене, аз ще ставам. Не! Влизай! Пре достатъчно ти беше. Направил съм ти 10 минути вече клип. Не съм мръднал дори! Влизай! Да, но самото начало ще ти е 10 минути. Може и 20, влизай! Това Васил Шадо Хекс ли? Да, Васил Шадо Хекс, излез снимаме. Ще не го попита. Омага, излез! Добре, започваме. Най-накрая доживях! Какво се правиш, бе? То да не беше снимал на игра, ще ще да е по-забавно, да ти кажа. Така. Монстре, това съм аз. Ти си вътре в купичката. А, знаеш, някой друг влезе. Страйк! Чай сега, какво трябва да направим? Да се катериш като педерас. А, от тука. Ох, чай, че паднах. Не! Брат, това дърво, що се хлъзга, бе? Това е тази завалена игра, бе. Какво каза баща ти? Се едно е виси на простор. Ох, майко. Ще припадна от вас, кълна се. Так, ще ти гледат 800 хиляди, добре, няма да са 800 хиляди, 100 хиляди човек. 400. Ма нека ме гледат, по-гледни пак глупост. Оба, какво направи, бе? Пускай асансьора. Това още е лесното за грявката. А, то асансьор ще ли има. Коцакаме из бута. Той котото кога не те е блъскал? Не! Брат, то сансюра е бата преябания. Той има нагоре и надолу. А, бе, брат, бати бъгналата игра, бе! Стой. Пусни ми ръката моментално. Ей, това се движи ли?
Я? Коцак, пусни ме. Тема, той няма спирачки, бе! Чай са! Помощ! Брат, кой ме е хванал? Някой от вас ме е... Какво става? Аз е мога, а мръднах. А, ти ще го пак гледат децата. Чакай, ти сега от тука? А, ти го вдигаш! Но съм добър, нали? И аз не го оцелих. Браво. О май гад, мисля, че се държа левка. Не! Не го свали, монстре! Мам, и без това не ми се играе. Не ме интересува, обеща ми. Познай колко време съм спал. Само оправдания! Само оправдания! Какво искаш? Значи, на мене ми разправяш как имаш да учиш за матурите и нямаш време, знаеш колко време спах! Са, лъжеш ли ме или какво? Спри да се хлъзгаш ти, тъпо създание! Оце, защо си си взел фадо? Значи, целта тук е да си много бавен! И що е в жулката хоп? Не върху мене бе! 300 тона Годзила свиня мръсна! Тате, моля те, шуш! Добре, защо? А защо? Оле боже, това е бати щупеното нещо. Това е наистина като лед! Това няма спирка, човек, да! Абе, тук се обърни се! Гледай го бе! Не, Хитлер! Така! Ааа, доверно се хозга! Аз не виждам. Сега ли стигнал това? Да, не, аз няколко пъти го минах, просто не се опитвам да спра. О боже. Аз за първи път се опитам да спра. Така. Ще стигна. Добре, набрах се. Аз чура, що не мога да тръгна. Опа! Така. Стой! Стой, бе! Падна. Не съм паднал. Айде на матрака, со. Оп. Айде на дурмелото! Браво. Тук има още. Това е следно на GTA паркура, човек. Там точно същото е. Още само, че тук сме пеша. Тук е много добър съвет да ходите като шимпанзета. Да, принципно. Колкото по... близо си до земята, толкова по-добре, за да може да се хванеш. О, брат, тя си го мина и тази няма се занимава. Чакай, монстър е. А, не, не е до... не е по-добре. Така... и... добре. Минахме го до тук. Няма чекпоинт все още. Стигнахме до... виенските колела. Това е добре. Леле, е тука сега ще бъде гадно. О, въобще е помогни. А, оле. Така, на зигзаг сме. Оп! Внимавайте, не бързайте! Монстъра почна да скача. Опа! Добре, направих сейва. Така. Не, браста му финалът, бе. Сега сме по това и... започваме катеренето. Кво е това тяжкото се, бе? Нещо като виенско колело или мелница? Не, не са май. Аааа, добре, сега ще ни потопи обаче. Какво викаш, монстре? Чакаме избуде нас. О, ще караме кораб, ще караме кораб! Кой ще го кара? А, не ще ме изчакате, няма да се качите на този кораб преди аз да дойда. Ти ще го кара, става ли? Окей. Добре. Аа, как да... не, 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 хванах се, хванах се, хванах се. Вие някой е полел. Фок се изпадна. Добре, а сега от другата страна как да отида? Майко! Аз покапнах с прекачването на много сумата на позиция съм. Опа! Добре. Аз съм почти на кораба. Всеки момент. Така. Има две ръчки. Колкото се може по-нагоре. Майка ти ме аз, значи че бут... откачи. Не, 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 направи сейфа. Брат, за 1 сантиметр не успях да го направя, обаче направих сейф.
Така, айде на кораба. Дай кораба, оп! Чаем сега откъде се влиза. Капитан на... Капитан Монстър. Работа. Ти ще катастрофираш, бе. Сега тук какво трябва да се направи? Корабокрушение му се казва. Аз съм на... Айде, аз съм горе! Айде, момчета, казвам. Монстър, аз съм с едната, ти си с другата ръчка. Трябва да отидем наляво. О, отходна. Давай. Чакай, това е, идвам. Точно пред кораба съм. Аз ли съм с гъста? Не знам, чакай. Какво прави това? Тръгнахме ли? Не бе, чакай. Трябва да ги питаш тях. А, ето, на другата страна, монстъре! На другата страна, монстъре! Аз завивам, окей, аз завивам. Да, ти завиваш. Е, гей монстра, айде на зигзаг, оп! Кораба, оп! Айде бе! Коте, още малко! Ще катастрофирам нарочно. Още малко! Ба дай му газ, бе! Е, това е! Дай напред! Трябва да държиш дръжката напред! Виждам, бе, млъкни спокойно! Наляво! И само напред! Ти ще ти чупа главата, бе! Дръж сега! Виждам нещо отпред. Айде ще ти чупа главата, ще ти държа на тебе! Айде, давай да слизаме! Не! Не! Нау! Нау! Така... Чакай малко, водата свършва! Водата свършва! Титаник! Титаник! Потъваме ли кво? Трябва още... Куцакайте фанари завива! Куцака завива! Трябва още... Трябва напреде! Куцака зави, идиот! Ще изпаднем! Ще изпаднем! Куцака, брат! Трябва да скачаме! Трябва да скачаме! Стой! Ще стигнем! Не! Аз стигнах! Едвам! Как е толкова деградирал по дяло? Кораба ще падне преди Котсо да дойде! Котсо е пред тебе, фанат. А, пред мен ли е? Я виж как кораба ще падне! Кораба ще изпадне. Кораба! Оп! Помощ! Кораба! Той ще отиде по-скоро в... Той лети във въздуха, кво? Не бе, това ще падне според. Добре, Котсо, пусти ме, бе! А не, той ще извива във въздуха. Трябва ми помощ между другото. Окей, това е магично. What? Басе? Къде си? Чакай. О, не, не. Хвани си ръцете, айде. Набери се, бе, брат. Това е проблема, трябва ми издърпате. Ама набери се. Не може да ти издърпаме. Давай! Идете от другата страна, дърпайте ме наобратно, така съм ми заклещил, табелата ми част. Ето, готово, набирай се само! Наобратно ме, дърпайте ме! Назад ще изпадна, ако те... Аз съм се стъпнал в момента. Да, браво. Браво, монстре! Аз? А! Падна върху кораба. Кораба! Чакай малко, кораба май блокирал пътя. Кораба! Айде! Монстре! МОНСТРЕ! И аз паднах върху кораба. Давайте, накито чека кораба! Ох, майко, аз как се размазах! Кораба! Това трябва да го минете на газ! Тук е умозна как? Като някой пенсионер се клатушка! Не бе! Оп! Коце, разкарай се! Не! Сейф! Монстра скипна доста нива. Така. Не, скипнах нищо. Ааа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 a Аз го минах от първия път! Ма скоро се опитвате да го минете, вие сте като аутисти. Аз съм много добър, бе, ние как се прави. Аз го минах, изпи. Кой ще ме изстреля? Аз съм във... Еми, Фокс е последен, Фокс ще изстрелва. Уиги. Дори не сте го сложили до край. Не може... Айде, Фокс. Не може. Го правиш, бе? Брат, 4 човека, това няма свърши добре. Ще бъде... Кой ще го изстреля, за бога? То ще се щупи, бе! Майко! Пускам се аз. Аз поминах.
Монстра ако мина единствено! Вали и хакен тъч. Това така, че ще ви чакам вие да го минете. Така. А, не оцелих тръбата. Нищо. Нищо, поне го направих. Мале, щях да се щупя. Сега трябва да се качим натам и... Добре. Това изглежда лесно. Кучешки коли види са туи. Да. Тук ти живееш. Не, по-скоро си ти. Защото ти ядеш като куче. Коце как... Интересно как котото се опитва да се качи без да си използва ръцете. Сега! О! Оле! Не! Не! А! Опа! Опа! Минах го! Така. Присейх, че не ми дам мерси. Нататък пътя е заключен. Значи от тук. Добре. Айде! Тук имаме острови. Кво стара, бе? Геро ми нещо заседна на едно място за момент. Не. Аз няма да игра с куцак. Да. Опа! А, тук съм. Така. Чакай, и последен остров! А то трябваше отдолу ли, бе? Аз не минах отгоре обаче. Добре, читнах малко. По трудния начин. Еми, GG! Това беше май всичко. Хило. Да се хванем за ръце към финиша. Стой. Стой, бе! Бай монстъра! До тук ще приключвам днешният епизод. Надявам се нивото да ви е харесало. За жалост беше кратко, но като цяло не успявам да намеря по-интересни и по-дълги. Затова ще ми отнеме малко време. За другия път ще се постарам нивото да бъде по-дълго. А ако това ви е харесало, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!